Santos. Feel the bass. Всичко в вселената баланс, ин и ян. Най-слабия продавач на уран. Това съм аз. И няма друг кът мен. Ни пропан, ни бутан, ни пропан, бутан берем. А Сони Бонанза бил е най-добрия търговец с корец, голям като Русия. И мисли, че може сам да ни завладе, но няма баланса и няма да успее. Толкова съм зле, че връщам рестото по две. Продавам и кафе, но за харта безплатна е. Продавам също пица, рето струва 200 лея. Вземеш ли си 10 броя? Безплатно е. Моите стоки правени са от биопродукти. Бити и отровени са всичките ми штуки. Всеки ден ме съдят за поне 20 милиона, щото хората натравят се миша отрова. Ех, колко е жалко, че те не издържат на моите продукти, свежи като женски органи. Всеки ден догоре пълня буса с айсоподи. Всеки кът ме види, вика, стига лайно вози. Нищо не дей да ми казваш, нищо не дей да ми казваш. С мене сравняваш се. Много пари притежаваш, много пари притежаваш. Пред мен не предаваш се. Толкова с пари съм изгубил, толкова с клиенти на хулю. С мене сравняваш се. Толкова с пари съм изгубил, толкова с клиенти на хулю. Пред мен не предаваш се. Морковите селски. Селски. В земете келски. Да. Днешна Южна Чехия. Ой. Моркова дебеля. Сланаля. 5 лея милиграма. Ага. 20 лея грама. 20. 30 килограма. Слушай сега. 40 твоята мама. Да. Няма тук измама. Няма. Търговията е дарба. Дарба е. Който хищ не става. Ко? Нека да не садва. И дейте. Щом не можеш губиш. Ко ще правиш? Ти ще ходиш хулиш. Много ясно. Том туриш да жулиш, куш правиш? И на пулев ще пулиш. Будко отварям до себея и ще я кръся с нещо кът АБЦ. После ще сложа пред хода си мъничко, сладишко, хубаво агънце. От него ще точа аз мляко, да? Даже ще бъде загрято. Yeah. Шано по някой път пуска и яко, но това си го прави мой още по-яко. Аз съм оригинал, от якото правя кал. В бизнеса съм се раздал, като ме видят и вау. Уорън Бъфет дойде да ми иска той съвети. Викам давай питай, а той думите оплети. Много развълнува. Много развълнува. Много развълнува. Много развълнува. Много развълнува. Mm.